не мога си отворя инстаграма на стрим, човек. Отварям си инстаграма, 100% има курви. Човек, това не е сериозно. Отварям си инстаграма, има курви. 100% долу има курви. Ето, още курви. А, Формула 1, новия болид. Муах! Още Формула 1. Некви мимове. Курви. Субарота. Ух, мамо, тея Форестери. Ух, мамо, тея Форестери. Скровам малко надолу. Субарота, курви. Скровам малко надолу, курви. Скровам малко надолу, курви. Адесаня, черния Наруто. Скровам още малко надолу, Тайсън Фюри. Курви. В смисъл, само курви, човек. Целият ми инстаграм са курви, разбирате ли? Спри да ги фоловаш. Как можеш да искаш нещо такова от мене?